Първата година от живота на детето е период на интензивен растеж и развитие и настъпват много промени в детския организъм. Веднага след раждането новородените са с накъсани, хаотични движения, много често потреперват. Бързо се развиват и към втория-третия месец започват да държат главата си изправена, постепенно до четвъртият месец започват да се обръщат от корем по гръб. В тази възраст често пъти успяват да хващат предмети подадени в ръцете им, но все още не могат да посягат към тях или да ги прехвърлят от ръка за ръка. Във възрастта 6-7 месеца децата започват да сядат, като в началото те се олюляват, не са стабилни, като постепенно това се подобрява. В тази възраст вече могат да посягат към предмети, да ги хващат с ръка, но не могат да ги прехвърлят от едната в другата. Това се случва в периода около 9-10 месец. Във възрастта от 7 до 10 месеца една част от децата започват да лазят, като това не е задължителна стъпка от физическото и нервно-психическото развитие. Децата започват да ходят обикновено най-рано от 10-11 месечна възраст, като в началото това се случва с повдигане, набиране на предмети и ходене с опора. В различен период до 18-месечна възраст те започват да правят самостоятелни крачки. Много е важно за родителите да знаят, че за да могат децата да се развиват и да подобряват своите движения, се изисква активна помощ от тях. Необходимо е да им се даде свобода на движението, удобни дрехи, удобни пелени и много внимание. Съветите на Памперс. За да се движи вашето бебе свободно, изберете подходяща пелена. Прилягаща към тялото и супер попиваща. Нежна към кожата, дерматологично тествана и без алергени. Гарантираща комфорт и защита срещу протичане.